Здравейте, уважаеми зрители на моят канал! Ето ме пред вас заставам, за да ви накарам да се чувствате добре с моята кариера, т.е. нашата кариера с Nottingham Forest, където гоним промоция, влизане във Висшата лига. Може би не я помните тази кариера, беше много отдавна, но аз ме нямаше. Нека видим какво искат да ни купат Джо Уорън, но ние няма как да го дадем, разбирате ли? Ние няма как да го дадем. Първи сме, както виждате, на първо място, най-добрите в света сме ние, Nottingham Forest. На второ е Sheffield United. За срещата срещу Peterborough избираме този състав. Мартин Минчев ще играе на върха на атаката с Луис Грабан. 4-4-2 ще бъде нашата система. Аз пък го дал, Quick, леле, исках да го гледаме. Абе, 3-0 ги биеме, ама исках да си го гледаме, да си правиме смените и така нататък. Нищо, важното е, че бихме. Бе, аз отдавна не съм играл, аз съм забрил какво става. Аз не знам къде се намирам. Имаме матч срещу Слонзи, я да видим на кое место са Слонзи. Абе, Питър Броса на 9-то място, аз го Quick Sim, леле, трябваше го изиграме този матч. Добре, че бихме, че си беше сериозен. Айде, с Слонзи ще го симулираме, защото Слонзи е на 21-во място. А ние трябва по-бързо да влеземе да играме промоция, за да го гледате повече хора, да се кефите. Защото така иначе не се кефите, като не играеме в Висшата лига. Тук е по-тъпо е малко. Абе, има си и тръпка с някои отбори, ама малко по-тъпо е от Висшата лига. Съгласете се. Ще го симулираме и ще го гледаме. Аз как да помогна на отбора, ако нещо не се получи? Пак излизаме 4-4-2 и експериментираме нова система. Айде, нашите! Ей, какъв пропуск на нашият играч. 0-0, 40-та минута на срещата, напрежение пред нашата врата. Хайде, няма ли да направим една контра хубава? Мартин Минчев, много развитие търпи това момче. Добър пас към Луис Грабан, пак Марто Минчев. Ето това подаване и не, не, не. Може сега браво на Бей Самба. И за последните 20 минути влизаме да доиграваме срещата. Сега ще станете свидетели на разговор между мен и моята приятелка. Е, това нормално ли е? Така си говориме ние. Ей, Верук Скапан. Бучи. Какво става, Верук Скапан? Скапан яко. Долен бок. Мирзлив. А? Мирзлив. Смърдливата бука, как е? Да. Що така? Много ми се. Да. Любичкия. Ниска. Аз тринта се лих, 6 бек буден час и нещо и пак заспах. Знам, ти беше такова, намеръчка за такова. Ще намеръчка за само наш хубав. Не, да си да търъчкам си игра. Иска да си търъчкам. Само как се възможно ми веднага да идвам. Да, така. Внимавай много. Виж твоя ядко си. Да, ако ме... Твоя ядко как се възможно да шигваш това, ако е на остатък и да го гадиш. Да, това ми е братче. И по къв, и по душа. За него човек убивам пръв, само дай ни стръв. И знай, живота е такъв, нали? Лошите кучки не се чукат за без пари. Така. Съм рапра. Да, ще спим. И остава с пара, бе. Нали че не мога се наспим, бе? Абе, спал съм си достатъчно, си спи. Не, винаги не си. Абе, ти си много добре, нищи ли има. Духай. Виж ти, бе, йо. Духай, да. Последно време, да. Подобрихме нещата. А? А то всичко ти има от тъпата ти глава. Всичко от нея, иначе нищи ми има. Ай, по-добре. Добре, бубички. Айде. Айде, бубички. Че аз снимам. Чао. Играем играта. Айде. Айде, чао. A few moments later. Ами, приятели, влизаме. Правим няколко промени. И се надяваме, разбира се, да победиме отбора на Слонзи, защото без нас, нашия отбор към момента не успя да направи нищо. Затова сега ще фърлиме всички усилия, за да си вземем матча. Хайде! Давай, не съжалявай. Затваряй ги тука. Затваряй го да не бие. Да не бие. Ма аз не влизам да браним резултата, аз влизам да бием, бе! Какъв е то гол сега, къде ми в характер и кушет? Еби му мамата! 1-0 за отбора на Слонзи срещу Nottingham Forest.
масиран натиск от страна на Солонзи, 21-и в класирането срещу първия и ние не можем да направим нищо по въпроса. Просто са ни натикали в нашата половина и се мъчиме. И ето го, 2-0, 2-0 за Солонзи. Аз по-добре да не бех влизал. Победа за Солонзи със сигурност. Само да довършиме и това. Филип Цингернагел с възможност да върне един гол, но той е абсолютно сам. Никой не му помага. Сам по крилото, как да стане, бе, врато? Вече не сме на първо място, приятели. Вече на първо място е Шеффилд Юнайтед. Имаме мач с Хъл Сити. Искате ли тези три мача да ги симулираме в календара? Това не сме го правили. Не знам колко е редно, но па ще ни е по-готино, защото по-бързо ще дойде трансферния прозорец. Ще можем да си купуваме, да си продаваме, да си правим какво си искаме. А в крайна сметка ние гониме целта в висшата лига, да стане по-бързо. Сега искам да сме първи по принцип, да дигнем трофея, ама какво да направим? Чакайте да си направя тук промените по състава и да... Айде да видим тия три мача, какво ще направи нашия отбор. Падаме от Хъл Сити, леле, тези момчета без мене не могат да играят. Леле, какви са смутаняци. 2-2 с Мидълсбро. Леле, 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 още една загуба. Ей, повече така няма да правим. Не могат нашите момчета да играят без нас. Това е положението. Сега ще ги продам половината и ще вземем нови. Е, бати, куците, коне. Майко, майко, все съм вервал, че тоя отбор може да играе и его е. Те са на 23-то место и те ли ще паднем? Ще го симулирам и ще го гледам, ама. Ако пак нашия отбор не може да бие, бати тъпия отбор, че ги изтепам. Ще ги изгоним един по един. Ние не само не можем да сме първи, ние накрая ще станем и трети. И по-надолу. Гледай бе, Барзли ни поведе. Леле, леле, леле. Еби му мамата. Еби му мамата. Този отбор не може без мене да... Само аз трябва да играем, да натискам и такова. Не може да съм треньор спокоен да си гледам отстрани. Те момчета ми дигат нервите и кръвното. Ай, изравни го бе. Ей. А, не. Влизам да доиграем матча. Този отбор нашия не може без мене. В този епизод се нагледахте на загуби. Но във висшата лига ви обещавам, че ще влезнем. Но дали като първи отбор, не мога да ви го обещавам това. Мохамед Драджер, Филип Цингернагел, Марто Минчев, Йереми Пино с топката към Марто Минчев и ето го изравнителния гол. Ето го изравнителния гол. Мартин Минчев бележи. Един на един. 38 минута. Ще ги биеме те, ама. Всеки път ли не можете ли без мене, не мога ли да съм треньорче отстрани да ви гледам, да ви кажем какво да правите. Е, бати отбора, бат. Луис Грабан, подаването е към Йереми Пино. Той към Марто Минчев, Марто Минчев към Йереми Пино. Подаването е към Луис Грабан, точно. Марто Минчев с топката. Хванате в клещите на защитниците на Барнсли. Йереми Пино. Луис Грабан. Към Йереми Пино. Центриране на Йереми Пино ще има, но излезна. 70-та минута. Правиме смени. Луис Грабан е много, много изморен. На негово място Филип Цингернагел всъщност ще мине на върха на атаката. Алекс Майтън ще влезе. Отдясно ще пуснем Йереми Пино. Дженкин също ще влезе, но в центъра да разиграе топката, да се опита да направи нещо идейно. Три смени извършихме. Йереми Пино. Към Марто Минчев. Хайде, Марто, донеси победата на нашия отбор. 85-та минута. Мартин Минчев носи победата на Nottingham Forest 2-1. Браво, Марто!
След пасът на Ереми Пино и ето, че можем да направим пълен обрат, но беше много трудно. Това беше нашия отбор, така постигна първото място, но за съжаление сега не сме на първо място. Трябва с такава игра отново да си го върнем. Марто Минчев! Каква греда на Марто Минчев! Изключителна игра от българина. Ето още веднъж. Все по-добър става той. Край на тази среща. Победихме. Много трудно победихме. Не забравяйте, приятели, да ударите лайка. Да коментирате, защото важно е. Наистина е важно. Тази кариера трябва да се гледа, да се знае. И другия път ще имаме трансфери. Ще има по-готини мачове, обещавам. Въпреки, че и сега имаше тръпка. Нека видим на кое място сме в момента. А следващия път имаме мач за купата срещу Лийдс. Така че този мач се играе задължително. Все пак това е елитен съперник. Това беше от мене, приятели. До нови срещи. Беше ми приятно. Мерси.